Какво става YouTube? Здравейте, днес ще говорим за Nutrient Timing. Като цяло за разпределение на макросите през деня, Nutrient Timing. Питате, да. И ще погледнем въпроса от всеки един възможен ъгъл. Така, нека започнем първо с най-важното според мен, кога тренираме. Не все пак сме трениращи хора. Като това, което мога да кажа аз е, че ние разпределяме възможно, нали, най-кратко, възможно най-малко храна преди тренировка и възможно най-много храна в периода след като тренировка. Като цяло има клипче на темата в нашия канал, което се казва какво трябва да едем след тренировка. Просто го изгледайте, за да не повтаряме, но... заключенията са, че няма нужда да дадете въглехидрати след тренировка, защото се възстановите по-бързо. Няма и проблем да смесвате мазни и въглехидрати след тренировка. Главният извод е, че искате по много от всичко след тренировка. Така е. Това е. Увеличава се азотния баланс и общото това е по тази тема. Засилва се мускулно-протеиновия синтез, прошед статия за анаболни прозорец, което, нали, като дадеш повече протеин, повече мускулен протеин синтез, азотния баланс става позитивен. Така. До тук с тренировката. Да. Сега да обърнем внимание на, примерно, кога да ядем повече въглехидрати. Нали, по-адекватно да почнем от протеина. Да. Окей, почваме с протеина. Да. Кога да ядем повече протеин? Лично това, което правим ние, отново разпределяме възможно най-малко протеин в периода преди тренировка и възможно най-много протеин в периода след тренировка. Като в периода след тренировка нямаме предвид след тренировка веднага да приемете супер голямо количество протеин и това да е. В периода след тренировка имаме предвид няколко часа. Да. Като ще дадем пример. Ако тренирате, да речем, късно вечер, имате едно хранене, нали, след тренировка. В такъв случай е, може би, добре да имате голямо хранене с протеин и на следващия ден на закуска. Но ако тренирате сутрин, то в такъв случай имате по-голямо количество протеин целият ден след тази тренировка сутрин и на следващата сутрин вече имате отново по-малко количество протеин. Не знам дали звучи супер объркващо това, но... Звучи зверски объркващо това, което каза, но аз ще опитам, поне на мен, аз ще опитам го обясня по по-лесен начин, защото всички обичат цифри. Като цяло, ние търсиме количеството протеин, което ще стимулира максимално мускулно-протеинен синтез. Така. Когато на Стефана болния прозорец, влезте и прочете 4-те статии. Наистина това ни е едно от най-важните неща. Горе-долу 0.3-0.35 грама на килограм оптимизират мускулно-протеиновия синтез. Тоест, ако не сте в анаболен прозорец, не сте тренирали преди тренировка, 0.3 грама на килограм са достатъчно. За 80 кг човек това означава 24 грама протеин. Ако сложите 0.35, става малко повече, в смисъл 28 грама, примерно, в храненията преди тренировка. Това ще ви държи мускулен протеин синтез висок за около 3-4 часа. Така че искате да ги разделяте на периоди 3-4 часа тези хранения. Като дори да по-дълго, не е проблем, освен ако не ядете и след 3 часа на отидете тренирате. Това, което знаем пък от проученията за честота на хранене, които са важни да ги споменем, е, че от проученето за Nutrient Timing на брат Шоенфелд, Ялан Арагон и Джеймс Кригър, е, че реално е важно да имате нутриенти в кръвта, докато тренирате и в момента, в който се свърши тренировка. Тоест, ако дадете 4 часа преди тренировка или 5 часа преди тренировка, може би... тренирате 3. Да, и тренирате 3, в смисъл не е окей. Okay. Обаче, ако дадете 2 часа преди тренировка, направете си тренировката, примерно, или един час, както е в повечето случаи. Имате някакъв прозорец от 4 часа от последния път, в който се храни, си направите тренировката и след това да вземете второто хранене. Тоест, плюс-минус 1-2 часа преди и след тренировка искате да имате протеиново хранене. Преди тренировъчния прозорец 0.3 грама, 0.35 грама на килограм. След тренировъчния прозорец, колкото може повече, зависи колко пак... ще ядете за ден. Да, и все пак, нали... колкото може повече, ще накрая ще приемат 300 грама протеин след тренировка. Не. Пак си има някакви граници. Скоро пишеш някакъв пичак, който даде 120 грама примерно протеин след тренировка, което е, защото прави тренира на гладно и прави интермитен фастинг, така че, в смисъл, според мен лично това не е оптимален вариант, но сега всеки сам си преценя. Да.
като ти кажа, че е по-просто, не знам колко по-просто беше това, но да речем, че... Имаше цифри, са разбрали което хората. Е важно. Имаше, имаше цифри, сметки. Но да, всичко се върти точно около анаболния прозорец, ако не сте прочели статията... Ще е най-лесно, дай ми пример. Да кажем, ако тренирате, ако тренирате в... Според мен един от по-стандартните примери, двата стандартни примера са или сутрин, или вечер. Uh-huh. Да кажем, сутрин тренирате в 7. След първо хранение. Да, в 7 сутринта, като съответно ние лично препоръчвам да има предтренировъчно хранене с протеин. Стан, ти как би направил? Съответно, в този случай бих сложил минимално количество протеин, колкото да стимулирам протеинен синтез преди тренировка. И около час след това отивам да тренирам, като... нали, това е достатъчно време да съм сигурен или почти сигурен, че има аминокиселин в кръвната плазма и дори след тренировка. И след това приемам може би най-голямото количество протеин за целия ден след тренировка. Mm-hmm. Вече стават две хранения, така. Не бих сложил повече от 4 хранения, тъй като не смятам, че повече от 4 хранения ще има някаква допълнителна mm-hmm. полза. Така, от тук вече засегнахме две хранения. Третото хранение ще може би с... доза протеин, не доза, нямам пред добавка протеин, а доза като количество протеин, може би малко повече от сутрешното ми хранене, като в последното хранене... Сутрешното да преди тренировъчно. Да. Защото все пак си ми е в анаболния прозорец. Да, т.е. третото хранене сме малко по-високи количество протеин, отколкото сутрешното. Първо, ако сутрин приемам 28-30 грама протеин, в второто хранене бих приел, да речем, около 50, а в третото ще е около 35-40 грама. Да, примерно ако в първото приемате 0.3 грама на килограм, в третото, реално във второто след тренировъчно, може да е 0.4 грама. Примерно. Да. Но тъй като нали сме все още в увеличен протеинов синтез, пак е по-голямо количество, отколкото сутрешното хранене. И вече идва ред на четвърто последно хранене при да се легнем. В този случай отново бих направил доста голямо количество протеин, може би близко до това, което съм приел преди тренировка, може би дори повече, тъй като ни предстоят 8 часа сън. Да. 8 часа сън, през които ние няма да приемем никаква храна най-вероятно, тъй като не сме от тези бодибилдери, които се събуждат с аларма на всеки 2 часа спът. Не го правят, това е супер простотия. Да, да, яйца приема да пият протеин. Да, това е супер простотия да нарушавате съня, за да спите по време на тренировка. Снимаме, нали? Да, снимам. Окей. Okay. Да го правят това. След тренировка и преди лягане са ни най-големите количества протеин, сутрин ни е най-малкото количество протеин, а третото хранене е нещо междинно между второто и четвъртото хранене. И мисля, че това е. Да, аз ще покрия другия вариант, ако тренирате вечер. Вечерно време. И тук е един от моментите, в които аз лично препоръчвам примерно 5 хранения на ден. Защо? Mm-hmm. Защото обикновено сутрин, когато всеки нормален човек стане, е гладен. Да казвам, че закусваш в 8. Да, обаче повечето хора, по-стандартния случай е, че искаш да ядеш към 8. Сутринта 8, 7.30, 8, зависи кога ставаш. След това много хора обядат между 12.30-1. Това е стандартно. Uh-huh. Обаче след това тренировката ти е в 6 примерно. Uh-huh. Преклема много време. Съответно, отново това, което е и в схемата, която Стан каза, когато тренирате сутрин. Само, че примерно преди тренировка, и особено понеже хората все още са на работа или в училище, или имат някакви ангажименти през деня, това е момент, в който аз примерно подкрепям протеиновия прах като протеиновата пудра като добавка, защото е лесно да удариш един шейк преди тренировка, подсигуряваш си протеина. За сутрин също, между другото, това са от рядките случаи, в които бихме препоръчали. И след това имаш едно или две хранения преди лягане, като много зависи. Ако някой тренира към 5.30 и може към 7 да яде веднъж и вече да яде към 10-10.30 още веднъж, това е добър вариант за две храния. Обаче ако по-скоро този човек тренира в 7 и може да яде в 9 и трябва да си легне в 11, няма смисъл да яде в 9 и да яде после в 10.30. По-скоро да е едно по-голямо тогава хранене. Тогава стават 4, така че зависи, да, зависи много от часовете, кога тренирате, кога си легнете. Да, затова изчакахме при направим това клипче, да поговорим малко за някои други неща, степен на предност. Влезте в отново статите за анаболния прозорец и видите колко е дълъг, съответно може да знаете колко дълго след тренировка да се храните с просто повече те неща, нутриенти. Просто те неща, които ни питате, нали, за как да разпределим калориите спрямо храненето, ако сте прочели всички статии за анаболния прозорец, то до някъде ще разберете каква е нашата логика, това е нашата интуиция, да, относно храната. И... да.
И остана, значи, заседнахме протеина, останаха мазни въглехидрати. Останаха мазни въглехидрати и засекахме и кога да им повече протеин, т.е. протеин тайминга. Точно така. И остава как да разпределим сега хранията в деня. Да, сега остава да разберем кога да ядем повече мазнини. Като тук, доколкото знам аз от курса на Мено Хенсомас, няма голямо значение, но Никола каза, че има някакви противоречия, да, спрямо циркадния ритъм. Мено, по принцип, или Борхе, или Борхе. Борхе. Борхе, да. Зависи кой питаш. Борхе каза, че пък аз много му скеф лишо на него, само с отклоня. Но той, понеже той много работи с биоритмите, много навътре, точно в този ресърч, каза, че има сведения, че да ядеш мазни докато навън на светло, т.е. през деня, е по-добре. Обаче, и тук по-наче, като аз карах първи път курса на мен, стигнах до съгласие, че това важи повече за хора, които живеят на север, където деня е по-кратък. Mm-hmm. Обаче, като живееш на юг и деня е по-дълъг, нали, няма чак такъв смисъл. Ако питаш пък Алън Арагон, брат Шонфелд и така нататък, никакво значение няма. За повечето, нали, хора, които надържат да излекат всеки процент от максимума. Но въпреки това ние правим... Честно казано, просто вкарваме повече мазнини в след тренировъчния прозорец. Също както с протеина, правим същото и с въглехидратите. Така че те се припокрива идеята ни за всички макронутриенти с малка разлика при въглехидратите. Да, въглехидратите наскоро получихме... Що за мазнините свършихме, или? Да. Окей. За въглехидратите наскоро получихме, може би, 2-3 въпроса подред относно това дали трябва да ядем въглехидрати вечер. Нали, защото спират производството на инсулин. А така не, дигат производството на инсулин и спират производството на хормона растежа. Тъй като не може да имате инсулин и хормона растежа едновременно. Това противоречи с това, което казахме до момента по принцип, тъй като ако тренираме примерно вечер, това означава, че не трябва да приемем вечер на въглехидрати. Което сами се досещате, че няма как да стане в нашия случай. Защо ние не подкрепяме тази теория с това, че като приемате въглехидрати, теорията, че не трябва да се приема въглехидрат късно вечер и че пречи това на хормона растежа. Първо, трябва да има разлика между хормона растежа за мобилизация на гориво и, как го каза думата, кратки преходни нива преходни нива. Защото трябва да правим разлика между преходни нива на хормони и постоянни нива на хормони. По тази логика, ако искаме да сме постоянно в хормонна растежа, с вдигнати нива на хормонна растежа, ние постоянно трябва да не ядем. Да сме постоянно в хормонна растежа. Според вас ще пораснете ли така? Нищо, че хормонна растежа е хормонна растежа. Смисъл, това му името, обаче не е само това неговата функция. А и специално, когато говорим за хормонна растежа вечерно време, аз мисля, че това по-скоро е свързано, по принцип пика му е вечерно време. По принцип, като ядеш въглехидрати, това, което си говорихме ние с тебе по-рано, рано или късно инсулина ще спада. Мисля, че той не го възпира тотално, както и липолизата. Той действа като висто някаква скална. Mm-hmm. Той постепенно го потиква, докато се дига инсулиния пик и постепенно се възвръща, нали, възможността за липолиза. Да. Се обърках малко. И съответно, като цяло хормон растежа, който се отделя вечерно време, мисля, че е по-свързан с това... Че не ядем. Освен това, по принцип тогава му циркадния ритъм, но като цяло той не е свързан с мускулен растеж, с възстановяване на стави и всякакви други тъкани, които може да сетите. Тези фактори на хормона растежа, които ни карат да растем, са даже не IGF-1, а е механо growth фактор 1, което е един от splice вариантите на IGF-1 и на хормона растежа. Или поне имам някакъв такъв спомен. Всъщност малко май се обърх, IGF-1 е различно. Както и да е. Въпросът ми е, че хормона растежа не е, особено когато не е в супер физиологични дози, няма да попречи на вашия мускулен растеж. И не мисля, че ще попречи на възстановяването на вашите стави. Трябва ли да приемем въглехидрат вечер или това е грешно? Според нас даже трябва да приемем въглехидрат вечер, тъй като имаме поне 8 часа, ако спим качествено, имаме поне 8 часа, в които ние не приемем никаква храна. И това, че дигаме инсулина по време на когато приемем въглехидрати, това е вярно, така е. Обаче,
инсулина се връща в нормални граници, отново се дига хормон на растежа. В смисъл, то няма как, винаги има ин и янг. Тялото си знае работа. Трябва ли хормон на растежа, ще произведе хормон на растежа. Това е. Дали ще по-рано или по-късно, ще го произведе. Няма как да не стане това нещо. Просто стане малко по-късно вечерта. И хормон на растежа по принцип се отделя, когато ние не сме приели храна. И според мен, лично това е също едно голям фактор за да се отделя на хормон на растежа през деня, вечерта, тъй като ние имаме 8 часа без храна. Ако не ядете през деня, пак ще се отделя хормон на растежа. Ако правите фастинг, примерно. Ако правите фастинг, да, отново се отделя хормон на растежа. Тъй като той подпомага точно мобилизацията на гориво, кортизола също. Така че тези, пак забравих думата, преходни нива на хормони, като цяло повечето бро сайенс идва точно от тези нива, преходните нива на хормони. В смисъл, от тук е повечето... Както примерно ни кляка и след това прави бицепс, защото тестостеронът ти е най-висок. Да, мога ти кажа, че на задника ти въобще не го интересува колко голям бицепсът ти. В смисъл, няма връзка между клек и растеж на бицепс, така натък. Така че няма проблем да се храните с въглехидрати. Аз само искам малко да поправя, защото не ми хареса, че казваш, че според нас трябва да ядете въглехидрати вечерно време. Не, според нас трябва да ядете храна след тренировка. Да, да. Защото ако сте на кето диета, примерно. Да, са просто много мазни, или ако сте на много ниско въглехидратна диета, просто едете много мазни. Но по-скоро това, което искахме да обърнем внимание, че няма нужда да се страхувате толкова много от тези неща. Въглехидратите вечерно време няма да ви направят дебели в никакъв случай. Могат дори да ви подпомогнат да спите по-добре, да се възстановявате по-добре. Втората част от въпроса беше, че човека беше казал, че трябва да слягаме дори леко гладни. Да. Което не е така, ако се легнете гладни, сънят ви доста вероятно да не е много качествен, тъй като може да се събудите вечер точно от глад. Има хора, които се събуждат вечер да ядат. Това съм го изпитвал, да, на много и... рестриктивна диета и не беше всъщност, приятно. Всъщност въглехидратите вечер ви помагат да спите по-добре, по-дълбоко, като цяло много голямо количество храна. Знаете, като се наядете и направо сте... По принцип, някои хора, между другото, когато предат много, не могат пък да спат толкова добре. Така че винаги има разлика между преяждане. Винаги има разлика, но се върна на темата. Да. Защото много се отплеснахме и не казахме примерно колко въглехидрати и мазни дадем в храните преди тренировка. Така че точно, по принцип, много хора си мислят, че въглехидратите дават енергия, или трябва да дадеш много въглехидрати преди тренировка, и в същото време се появяват хората, които са на интермитент фастинг и казват, нали, сутрин едно кафе само и направо сцепвам. Ами то, защото реално няма чак такова значение. Енергийният баланс има значение, обаче енергийният баланс в период от дни, седмици и така нататък. Примерно Мартин Берхан на гладно се дига 270 тяга и... Да. На БЦА, не беше на гладно, но както и да е. Неговия Лиенген с протокол, мисля, че беше с БЦА. Преди тренировка, след тренировка. Да, не, само преди тренировка имаше БЦА 10 грама, нещо такова беше. И след Лиенген има след това, както е, друг клип. Може да. Но, да, в смисъл няма нужда да се блъскате с въглехидрати, но все пак някаква по-висока доза точно преди тренировката е окей. Okay. И въпреки това ние пак не приемаме въглехидрати преди тренировка. Примерно може да пробвате с 0.4 и 0.5 грама на килограм въглехидрати, просто да се подсигурите. И мазните, честно казано, както ви е удобно. Както ви е удобно, просто идеята е да вкарате колкото можете повече храна след тренировка, но не толкова, че преди тренировка всичките ви храния са мъчни, да сте гладни и така нататък. Тоест трябва да намерите баланса. Ние като цяло минимизираме наистина преди тренировка. Ние искаме да излечем последния 1,5% примерно, ако има въобще. Ние го правим, защото има причина да мислим, че е по-ефективно, но реално нямаме директни сведения дали е. Ние го правим, защото по никакъв начин това не ни коства. Ние може да го спазваме този режим и потенциално може да извлечем полза. Това е много важно да го разберете. Има хора, които ядат по-равно всяко хранене, имат супер резултати. Окей, пълно Као Янчо, ако се така спре, той става и яде 200 грама овесни нетки за закуска и пак си е, така, че, пак си има резултат. Така че, нали, не трябва да се издребнява. Това е нашия метод по-скоро, който ние сме повярвали, че работи и сме тествали. И лично аз съм се хранил, и преди, нали, както ми падне с повече храна преди тренировка, с по-малко след тренировка или пък както ми падне всъщност. Преди и след много храна, някакви такива неща. И мога да кажа, че всъщност сега ми е
доста по-добре. Наистина чувствам, че имам повече по-добри резултати, усещам, че не съм загубил мускулна маса по време на дефицит, усещам, че не съм загубил и сила. Ама и сега то тренираш дължи... по съвсем различен начин. Да, може да се дължи на програмата, може да се дължи на храната, но е факт, че сега се чувствам много по-добре и явно това, което правя в момента, действа по-добре от това, което съм правил преди. Това е първото, което е. Второто, което е, когато знаеш какво ще ядеш, се създава точно тая рутина, за която говореше Никола в предния клип. Защото аз не го мисля, сега тази сутрин, какво да ям? В смисъл да ям ли увеснятки, да ям ли нещо друго, ма по-малко да ям, повече да ям, пък аз така се знам. Всяка сутрин ям малко и това е. Правя се доза протеин или нещо друго, просто знам, че е малко. Знам, че след тренировка ще ям много и не го мисля. В смисъл просто вече знам, че е така и това е. Да. И това то помага според мен. Аз това, което иска да кажа, не е да всеки ден да различно, нали, така нататък. Uh-huh. Просто експериментирайте. Примерно, давам пример, 80 кг човек, нали, яде, да кажем, при тренировка, но точка 3 грама протеин. Но и ще го ядеш 24 грама протеин в храната при тренировка и да кажем 10 грама мазни и 30 грама въглехидрати. Окей, ма си гладен, ти е окей. Добре, дигаш 12 грама мазни, 45 грама въглехидрати в двете храни при тренировка. Супер! Окей, всичко останало след тренировка. И смисъл, експериментирайте. Наистина да, не е нужно сега да спавате 20 грама въглехидрат, обаче да умирате от глад и да, да се чувствате нещастни. На смисъл, че ние като цяло, когато даваме на някой друг, също сме и много строги в нашите изисквания, но ние можем... Смисъл, че когато има кой да те следи, е друго. Спазваш много по-добре всичко. Защото не можеш и сам да се коучиш. Примерно аз имам треньор, от как се помни, примерно последните 2 години и половина, дали Джеф Алберц или Ричард. Стан, в смисъл, вече не го коучвам толкова много, защото той може и сам. Обаче въпрос, че винаги е добре да има някой пред който да отговаряш. Да. Защото ние сме най-емоционално инвестирани в себе си и когато става въпрос за нас самите, никога няма вземем, т.е. не никога, но понякога взимаме емоционални, нерационални решения. Затова важното е като си определите колко храна да дадете, да ви е спокойно и да не го мислите, когато го правите сами. Защото, примерно, в нашия случай с мен и Стан, да кажем няколко ни пише, ние може да кажем човек, направи това, прой това, направи това, нали, така нататък, дай сега да оптимизираме тук това. И ще, ние почваме да рационализираме, да натискаме да и така нататък. Така да, смисъл, като някой, който те натиска, е съвсем друго. Да. А и ние, в смисъл, гоним максимални резултати. Пак казваме, че все пак не всеки е нужно... Не е нужно дори да броите калории, така че в да, последните коментари пак имаш, нали, хора, че за тях, нали, според тях това е излишно и така нататък. Аз направих клипче даже, не, нали, кой трябва да брои калории, кой да, не. Да, то не че е излишно, в смисъл не мога да е излишно нещо за... Дали снимаме още? Снимам. Ще стана пак 100 часа клип да... За някой е излишно, да, смисъл, ако няма се пускате на състезание или пък искате не толкова сериозни резултати или пък имате добър ген, за вас най-вероятно е излишно. Обаче ако сте от хората, които преди са хранили чисто, спазвали са някакви диети и нищо не е проработил за тях, то в този случай, значи нещо бъркате някъде, трябва да слите калории. Поне за известен период от време, за да видите докато какво разберете, става. Докато разберете какво има в храната, примерно има хора, които заместват примерно месо с картофи. Няма как да замести. Да, има такива хора, смисъл. Да, аз съжалявам, че с мен не е, да, не е към отправено като обида към тези хора, защото в крайна сметка някакво се лъжим. Аз като съм почнал, ако сте мисли, че знам какво правя, просто какви ли не по профити принцип, съм пробвал. По принцип е окей да не следите калории и сега в момента доста известно става това intuitive eating, да, т.е. да се храните по интуиция. Но всички знаем докъде води храненето по интуиция. До храненето по интуиция трябва да има някакви граници и не работи за всеки, иначе аз много подкрепям. В смисъл, храненето по интуиция примерно, пак има правила. Естествено, храненето за интуиция е интересно, че работи много добре при хора, които са следили макронутриенти се продължават на 8-10 години. Смисъл, защо? Защото знаят какво става. Аз знам парче месо, като го вия, колко трябва да отрежа, за да е точно 100 грама и обикновено плюс 2, е минус 1-2 грама. И са не винаги, ако по-стандартно изглежда, просто ме ми се запечатал в мозъка, виждам някакъв банан, аз знам колко грама е. Да, забелязах, че в последно време точно хората, които поддържат, нали, това хранене по интуиция, са точно хора, които са следили макроси от 8-10 години. Така да, че за тях е супер лесно с хранене по интуиция. И не е супер ясно. Ама той защото тези хора, които следят макроси от 8-10 години, така, като че... цяло те имат голям енергоразход. Така че и това е така, те могат да си позват да правят повече грешки. Въпрос, че работи също,
отплеснахме се много темата. Да, в смисъл стана сурно 30 минути клип. Само 25. Майко, ужас. Ами викам да спираме до тук. Да. Има ли още нещо, което добавиш? Смисъл, може... Ами не, искаш да направиш обобщение на това, което казахме, как се разпределят макронутриенти. Да, че сурно се объркаха супер много. Да, че се отплеснахме. Да, накратко, ако стигнете до тук, чак. 25. Първо поздрави за вас. Поздрави за тези хора, които стигнали от 25-та минута. Значи, който е гледал видеото до тука, лайква. Окей. За да видим. Да напиша и коментар. 25-та. Коя минута сме са? 25, примерно. Минахме 25. Окей. Който е стигнал 25 минута, да напиша хаштаг 25, примерно. Да, хаштаг 25. Така. 25 крил. Е-е. 25 крил, да. Така. Обобщаваме, изпираме, защото става много супер дълъг клип. Изпадаме в катаболно състояние вече. Да, не сме яли между другото от част след тренировка. Така, обобщаваме. Първо, малко протеин преди тренировка, колкото се може повече протеин след тренировка. После вечерното хранене също с много, много голямо количество протеин. Това е за хора, които се тренират сутрин. Да. Да. За хора, които тренират вечер. Отново, нали, примерно, малко количество протеин. Тук вече малко по-сложно става, тъй като сме тренирали предния ден, закусата също трябва с повече протеин. Разбрахте го, ако сте чели статията за набора. Прочитате, ще ви се изясни, просто помислете малко да това, речем, което казвам. Да речем първи ден... Стан, не, в смисъл, просто обобщи да... втория вариант, okay. Ще се отплесне много. Еми аз опитах да обобща втория вариант, така, в смисъл... Човек. Давай смисъл... се кажа, че... Отплесваш се в някакви втори, трети, пети, десети варианти, в смисъл... Повтори това, което казахме просто. Не си ли правил преразка с училище? То ти го каза за това за вечерното хранение, така че давай. Направи преразка за вечерното хранение. Добре, просто в най-стандартния вариант ядете или едно или две хранения след тренировка, защото ще имате време за едно или за две хранения. Тогава вкарате остатъка от протеина, а преди тренировка като цяло имате две или три хранения, в които бодрежите на минимум. Окей. Okay. Така, това за протеина, въглехидратите, колкото се може отново повече след тренировка. И преди лягане също препоръчваме, нали не, че трябва, препоръчваме повече, по-голям прием на въглехидрат, тъй като ще помогне с... Като цялна храна. С съня, да. И остава мазините, като тук казахме, че не е супер изяснено за какво става въпрос, но отново подкрепяме, нали, повече мазни след тренировка и... Като цяло подкрепяме повече храна след тренировка, като грубите граници, в смисъл най-строго... е за протеина, защото знаем, че тренировка плюс протеин равно на по-висок мускулно-протеинов синтез. За въглехидрати и мазни оптималният вариант, там го каза кой е. Вие го правите както ви е на вас добре, защото е важно удобно, просто да не сте гладни. Пък и зависи сега, ако преди тренировка сте примерно работите на склад, да. Пробвайте с малко въглехидрати да видим какво ще получи. Да, okay. Да. Така че пак е супер индивидуално, но не става супер дълъг клип отново, 30 минути минаха към това не. Имаме 2 минути, искаш да ги запълним с нещо. С какво? Ми не знам, ние му продължим да говорим. Ми искам да кажа, че ако сте тренирали, примерно. Аз извиня, че така те прекъснах, просто защото щяхме пак да се отплеснем и това обобщение да стане накъснено. Ама аз ще го кажа. Имаш 2 минути. Окей, имам 2 минути. Значи, за хората, които тренират вечер, ако тренирате, примерно, последното ви хранене е след тренировъчно хранене. То в такъв случай има логика да вкарате повече протеин на закуска следващата тренировка. Следващия ден. Тоест да речем първи ден тренирате, тук имате три хранения малки, тъй като на предния ден сте почивали. Имате последно хранение супер много протеин и на следващия ден, т.е. след тренировъчния ден, имате отново голяма закуска с повече протеин. И повече храна като цяло. Надявам се да е станало ясно. Да. И така, втория ден сигурно пак е тренировъчен. И следете схемата от първия, само че само закуската ви е по-голяма. Точно така, да. Смисъл, ако вчера сте тренирали, на следващия ден ето повече протеин. Това е. Да. Това е. Успя. Свършихме. Успя. Успях. Това беше. Извиня, че те прекъснах. Е, няма нищо. Да, просто ми стори, че се отплесахме, ама просто аз нямам. Ние се отплесахме така. Не сме яли въглехидрати. И сега отиваме да ядем, тъй като вече е минал един час след тренировка, не сме яли още нищо. Катаболизираме се. Така. Няма ни опадат мускулите. Това беше с нас. Това е. Ай, изчезваме. А, чакай бе. Трябва да лайкнат, да шернат. Ама то във Facebook, то в Snapchat, в Instagram. Да, лайквайте, шервайте, коментирайте, защото виждате, че добавяме на вашите въпроси. Това е пресен да. Въпрос от... Ей сега. Питат от 3 седмици хората, ама ние се... Е, то с коментара точно. Чак сега го записахме. То за въглехидратите вечер, обаче как си разпределим макронутриентите от месец ни, моля да кажем. Така е. Да. Ай, стига толкова, братле. Ha ha ha!